В моите последни видеа съм говорил много за Бермудския триъгълник, а знаете ли, че всъщност има и много по-мистериозни места от Бермудския триъгълник? Кои са те? Именно днес в този видеоклип ще разберете за тях. И преди да започнем видеоклипа, искам да споделя с вас нещо много важно. Ако се нуждаете от изработка на сайт или магазин, то моите приятели от .com.bg имат страхотно предложение за вас. Линк за тях ще намерите долу в описанието. А сега ви желая приятно гледане, приятели! Много хора са сигурни, че Бермудският триъгълник е най-мистериозното място в нашия свят. Това е наистина мистериозен регион със странна природа и явления, които озадачават дори и най-добрите изследователи на нашата планета. И все пак Бермудският триъгълник далеч не е единственият мистериозен регион на Земята. Има много други места по света, които не могат да се сравняват с него, но дори и го надминават по мистерии. От необичайни триъгълници до страховити острови и планински проходи. Днес в този видеоклип ще ви споделя за 10 мистериозни места, които са дори по-мистериозни от Бермудския триъгълник. Дяволско море или триъгълник на дракона е кодовото име, дадено от японските рибари на водите на Тихият океан около остров Миякеджима, който се намира в северната част на Филипинско море. Както може би се досещате, това място е подобно на Бермудския триъгълник. Според различни хора многократно са се случвали страшни мистерии. Дори в древни времена коренното население е вярвало, че на дъното на океана има подводни дворци, обитавани от дракони, а в морските дълбини живеят различни чудовища, демони и гигантски забати риби. На тях се приписва изчезването на лодки и кораби в този регион. Един от най-известните случаи е изчезването на правителствен изследователски кораб. Тогава корабът, на борда на който са били 31 члена на екипажа, внезапно е загубила връзка с центъра и е изчезнал. През следващите няколко години 7 други малки кораби са изчезнали безследно в региона. През 1955 година Япония официално е признала Дяволско море за опасност за корабоплаване и е посъветвала моряците да избягват тази зона. Проходът Дятлов се намира в района на Свердловск в близост до планината Холод-Чахъл. Счита се за едно от най-ужасните и мистериозни места в Русия. И това се дължи на мистериозната смърт на туристическата група на Игор Дятлов в началото на февруари 1955 година. През януари същата година групата е отишла на ски екскурзия до Уралските планини. Първоначално членовете на групата е трябвало да се върнат на 12 февруари, но след като не са се върнали обратно и не са отговаряли на съобщенията си, е изпратена изривателно-спасителна група. Няколко дни по-късно спасителите са открили палатките на туристическата група. Те са били изцяло разпръснати. Всички членове на групата са лежали на различни разстояния. Освен това, телата са започнали да придобиват странен оранжево-кафяв оттенък. Косата им е избледняла. Според официалната версия, инцидентът се признава за инцидент, причинен от стихийна сила. Много теоретици обаче са сигурни, че нито лавина или нападение от трета страна не е можело да ги докара до това състояние. Версиите, които предлагат теоретиците, не са съвсем правдоподобни. Някои от тях са твърдили, че в този регион в този ден са тествали тайни оръжия или атака от неизвестни същества. Така или иначе, до ден днешен не е известно какво се е случило на този злополучен проход. Триъгълникът Бриджуотър е с площ от 518 квадратни километра, разположена в югоизточната част на Масачузетс, южно от Бостън. Заедно с Бермудския триъгълник, това място се смята за едно от най-мистериозните и свръхестествени в целия свят. Също така, този регион се нарича място с висока активност на различни невидими криптозоологически същества. За триъгълника Бриджуотър се е заговорило за първи път през 70-те години на миналият век, когато група очевидци са започнали да забелязват високи космати, подобни на маймуни, блатни същества в региона. Също така, според очевидци, тук живеят гигантски птици, наподобяващи птеродактили, големи призрачни кучета и осакатени крави и телета. Освен това, триъгълникът Бриджуотър в Масачузетс се счита за регион с повишена НЛО активност. Очевидците твърдят, че летящи чинии и неизвестни огнени топки летят на тези територии от края на 18 век. По-специално, доклади от 1976 година описват как два НЛО кораба са кацнали на магистрала 44, близо до град Тонтан. Друг разказ от 1994 година разказва за странен триъгълен обект с червени и бели светлини, който е видян от местен полицай. Не е ясно какво точно витае в облаците на триъгълника Бриджуотър и дали наистина има странни същества там. Но някои хора твърдят, че всички тези странности може да са свързани с сатанистски култ, които са избрали триъгълника Бриджуотър за място на своите ритуали.
Мичиганският триъгълник, който често се сравнява с Бермудския триъгълник, се намира в езерото Мичиган и е зона с 3 основни върха. Както в Атлантическият регион, странни морски и въздушни бедствия често са се случвали в Мичиганския триъгълник. Протокът, свързващ езерото Мичиган с езерото Грин Бей, се счита за особено странен в това отношение, заради честите катастрофи, свързани с скрити причини и непредвидимите ветрове. Този проток дори е наричан портите на смъртта. Най-известното бедствие се е случило в Мичиганския триъгълник през 1950 година, когато самолетът Northwest Airlines се е разбил именно тук и за съжаление никой не е оцелял. Нито самолетът, нито някой от пътниците са открити. Освен това, точната причина за катастрофата не е установена. Много теоретици твърдят, че тя определено е свързана с мистерията на Мичиганския триъгълник. Над южната част на Атлантическият океан има пояс от космическа радиация, която причинява силни смущения. Поради това през годините в тази област на този пояс са се появили странни технически повреди, от размагнетяване на компаса до прекъсване на работата на МКС. Освен това, на 1 юни 2019 година се е случила страшна случка. Самолет на Air France се е разбил в тези води. Имайте предвид, че намирайки се в зоната на влияние на пояса, астронавтите преустановяват своята работа, тъй като аномалията причинява не само смущения, но и замъгляване на паметта. Не е ясно защо аномалията, на която по-голямата и част се намира на територията на Бразилия, не създава проблеми на сушата, но действа толкова силно във водите на Южна Атлантика. Долината на Сан Луис е междупланинска падина в скалистите планини, разположена между щатите Колорадо и Ню Мексико. Тя е станала известна след като се е съобщило за масовата смърт на добитък в района. На изследователите им е направило впечатление, че инцидентът се е случил с голяма хирургическа прецизност на добитъка, напълно обезкървявайки животните и извличайки органите им. Направило е впечатление също, че тези действия на теория е трябвало да бъдат шумни, но никой не е чул как са лишавали животните от техният живот. Поради липса на ясни доказателства не е дадено официално обяснение за смъртта на добитъка. Никой от местните фермери не е чувал нищо подозрително, а един от тях е заявил, че в нощта на клането даже е стоял пред своята къща и въпреки това не е чул нищо. Освен това, много фермери съобщават, че изпитват неприятно чувство на постоянно демнене и наблюдение, но никой от тях не е в състояние да обясни кой или какво ги следва. Пойнт Плезънт е град, разположен в щата Западна Вирджиния в САЩ. Прочул се с много странен и мистериозен инцидент, случил се тук през декември 1967 година. През 1967 година на 15 декември един от мостовете се е срутил в града. Местните жители много добре си спомнят този ден и тази случка, но в цялата картина е имало нещо много странно. Няколко секунди преди трагедията са видели огромна сива фигура на ръба на моста. Според тях това е било някакво същество, подобно на получовек, високо около 2 метра с тъмна кожа. Също така, абсолютно всички очевидци са отбелязали, че е имал огромни червени горящи очи, които са имали някакъв хипнотичен ефект. Странното същество е получило прякора Мотман. За последен път е видян през 15 декември 1967 година. Преди това местни жители отново са го виждали. Не се знае дали наистина е било някакво чудовище или всичко това са просто привидения. По един или друг начин Мотман е вид легенда. Градът дори вече има музей и изследователски център, а фестивалът в неговата чест се провежда ежегодно през септември месец. Също така се струва да се отбележи, че през 2002 година е бил пуснат филм базиран на тази легенда. Той се нарича The Mothman, а Ричард Гир е бил в главните роли. Остров Северен Сентинел е един от андаманските острови в Бенгалският залив. Този остров се смята за един от най-опасните и мистериозни в целия свят. И причината за това не са мистични явления или ужасни хищници, а местното население. Сентинелците, т.е. местните жители на острова, се считат за едни от най-изолираните и войнствени народи в света. Те живеят на острова от няколко хилядолетия и почти напълно отхвърлят контакт с външния свят. За цялото време само няколко учени са успели да посетят острова и да останат живи, но някои хора са нямали този късмет и посещението им на острова им е било за последно. Пълната изолация на острова и невъзможността за изучаване на сентинелското племе е направило северният остров Сентинел едно от най-мистериозните места в света.
Чавинда е мистериозно село в Мексико, чието жители вярват, че има проход към паралелно измерение. Най-известният аномален случай е регистриран през 90-та година, когато иманяри са забелязали ездач, спускащ се от върха на планината. Той се е приближавал много бързо, което всъщност е физически невъзможно. Хората са се разпръснали от страх, но след като опасността е отминала, съвсем нормално са се върнали в града. На следващия ден всичките им автомобили са били разбити. От тогава мексиканците се опитват да стоят далеч от това село. И разбира се, къде без най-известната тайна военна база в целия свят. Разположена в южната част на Невада, зона 51 от няколко години предизвиква голям интерес сред хората по света. Точното предназначение на базата поради нейната секретност не е известна. Според общоприетата версия, зона 51 се използва за експериментални тестове в областта на аеронавтиката и оръжийните системи. Много скептици и теоретици обаче не са съгласни с това. Те твърдят, че служителите на мистериозната зона 51 крият истинските си планове и задачи и странят от обществеността. Има няколко версии за това какви експерименти се правят в зона 51. Според първата версия, тестове на НЛО кораби и абсолютно всички служители са извънземни. Според втората версия, в базата се разработват шпионски самолети и технология за невидимост. Според трета версия, от базата може да се контролира времето по целия свят. Така или иначе, това са само предположения и истината все още не е известна. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Кои от тези места ги знаехте и кои не? Долу в коментарите може да споделите. Отговарям на всеки един коментар. Ако мислите, че този видеоклип е бил образователен, ценен и информативен за вас, то бих ви помолил от сърце и душа за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен. Цъкайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!